Днес ще ви представим конфигурация касов апарат Bluecash 500 и платежен терминал Bluecash 05. За настройка е необходимо след стартиране на Bluecash POS приложението от главно меню да влезете в режим настройки, след което PIN-пад настройки е необходимо да изберете използване PIN-пад включен, вградени линии в бона включено и генериране на край на ден при Z отчет. След като направите съответните настройки, се връщате в режим продажби. За осъществяване на плащане избирате съответният артикул, избирате плащане и ако клиентът желае да бъде платено с карта, избирате карта. След което сумата ще се инициализира автоматично на екрана на POS терминал. Поставяте карта и ако плащането е успешно, ще бъде издаден фискален бон.